национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Отново сме в Земя на таланти. Аз съм Диляна Трачева. Аз съм Здравко Петров. Аз нас в студиото този път са Методи Кръстев и Иван Гатев от No More, Many More. Здравейте. Здравейте. Здрасти. No More, Many More е една група, която, доколкото смях да пресметна, до година ще навърши първия си юбилей. 10 години. Не съм ги брил. Аз го направих, обаче. Да, така е. Сега тази 22-а година е всъщност 9-та година, в която сте заедно. И това ви е довело до вече втори албум, който беше издаден през злополучната карантинна 2020 година. Нали така? Да, на 2 март излиза следващия албум, всъщност. Третия, да. За близо 9 години ви имате вече 2 издадени албума и трети, който е съвсем на път. Топъл-топъл. Да. И от него е песента Помогни ми. Да, първият ни сингъл е това. Разкажете повече за пътя между втория и третия албум, защото втория беше издаден в злополучната карантинна 2020 година. И какъв път извървяхте между втория и третия си албум? Започнахме веднага записите, след като издадохме втория албум. След това имаше локдауни, имаше неща. Някои от нещата, които направихме, бяха дистанционно, общо взето смисъл. Записахме в различни студия и изпращахме на тон режисьора да миксира, връщаше, ние връщахме и така. Накрая много малко време общо взето изкарахме заедно в студиото, за да го направим. Да, реално погледнато, това е сигурно албума, в който съм участвал, който най-малко съм виждал от групата, докато го записваме. Но такава беше ситуацията просто. Отрази ли се по някакъв начин това, че работите повече дистанционно на музиката, която е в албума или не? Малко по-различно стана. Ще звучи малко по-различно, но според мен това не е лошо. Аз винаги, примерно, когато съм се опитвал да напиша нещо, съм се опитвал да напиша всичко, не нещо. И резултата нямаше как да бъде много по-различен от това. Нашата музика си е нашата, ние сме си, ние опитваме се да кажем истината. Това е. Вие сте алтернативна рок група, но пък се забелязват и ефектни такива хип-хоп послания. Те във връзка с социалната тематика ли, която преобладава във вашите песни? Не, винаги аз съм си бил фен на тези по-модерните банди от едно време, нали, Бискит, на Rage Against the Machine. Явно имам някакво влияние от там. Не мисля, че съм нито рапър, нито рок-изпълнител. Някакъв хибрид според мен, но опитвам се да не лъжа себе си и хората и нещата, които си го мисля, по начин, по който си го мисля, и се опитвам да ги направя така. Какво представлява в България днес или хайде последните десетина години, откакто съществува групата No More, Many More? Какво е да казваш истината? И то в музика. Вие не пеете за любов, не пеете за звезди, за небе. Вие пеете за неща, които понякога болят, не са много приятни. Аз, пак ли аз да кажа, Ванка, или имаш ли да кажеш нещо? Ами като че ли като автор на текстовете, да, основно? Да, давайте, аз винаги имам какво да кажа. Хубаво да се казва истината, да. Пък в последно време имаме нужда точно от това и вие доста успешно го правите. Истината за мен е, когато свириш, когато опитваш да пресъздадеш емоцията си и въобще мислите си, е да не бъдеш фокусник, а да си магиосник. Това е истината. Да. Защото много фокусници има, но хората може да ги излъжеш един път най-много. Не и два, не и три. И за мен истината е най-важна, когато правиш музика. Освен с музиката, вие сте силни с активната ви гражданска позиция, която изразявате. Ами то е свързано пак с истината. Аз не мисля, че съм написал нещо невиждано, някакво неестествено нещо съм написал. Аз съм написал нещата, които всички нормални хора си ги мислят. Аз съм наредил думите в този ред просто. Иначе не мисля, че нещо съм направил извънредно. Може би точно за това толкова директно достигат посланията на песните на No More, Many More до всички.
Защото някои ви харесват, някои може би не ви харесват, обаче никой не остава безразличен към песните ви. Ето, това е най-добрият вариант. Така е. И аз съм го забелязал, да. Има хора откровено, които ни мразят. И аз се радвам, че ги има, защото по-лоши вариант е да не те вижда въобще. Да, пък и няма как да се хареса човек на всеки. Изобщо не е нужно. Така е. Помогни ми. Всеки има нужда от помощ. Вие от каква помощ имате нужда? Е, то е метафорично е това нещо. Всеки има нужда да знае, че нещата, които се опитва да направи, има смисъл. И когато знаеш, че свирейки, нали, въобще музиката, която си направил, аз винаги съм казвал, нали, че това не е загубено време, е спечелено. И ако се научиш да виждаш хубавите неща по вместо лошите, ще бъдеш заобграден от хубави неща. Така ли е за No More, Many More? Като за мен. Ли? За мен е така. А за групата? Нека Ванката каже. Да. Ами то така си е за всички. Тоест, как да кажа, в тези последни две години много неща можеше да станат, много неща можеше и да не станат. Наскоро си говорих с един колега, който каза, да, пандемията промени много неща. Според мен не промени чак толкова много нещата, просто ускори някои темпове и забави някои други темпове. Нищо повече. Тоест неща, които щяха да се случат, така или иначе щяха да се случат. Ние щяхме да издадем албум така или иначе, може би по-скоро. Той също щеше да е силен и истински и така нататък, както е този. Така че захапали сме си пътя и както той каза, ако сме положителни и градивни, около нас ще се случват някои неща. Ако сме деструктивни, няма да се случват. Защо избрахте точно Помогни ми за сингъл на новия ви албум? Защото според мен всеки нов албум трябва да започне с най-силната песен в него. Колко са песните в новия албум и какво точно е мястото на Помогни ми? Ами 10 песни са. Място на Помогни ми е като според мен е най-важната песен в албума. Общо взето това е с най-дългия текст и най-много неща съм казал в нея. И която е заглавие на самия албум? Заглавие на албума е тя. Всеки според мен ще си намери и неговата истина. И да, този албум стана разнообразен и как да кажа, тази песен е може би малко от по-дългите и малко от по-тежките и като музика и като послание, но има други, които са по-танцовални, има други, които са малко по-бавни, има разнообразен албум, така че как да кажа. Предполагам, че и ние още не сме наясно поради начина, по който всичко се случва около албума. Е така да си го пуснем и да си го изслушаме целия няколко пъти и да сме готови с отговорите на тези въпроси. А как се промени звученето и изобщо музиката на No More, Many More от първите ви авторски песни до този нов трети албум? Как го виждате? Методи стана все по-социално ангажиран. Социално ангажиран. В първия албум се прокрадна даже една любовна май. Наистина ли? Еми, това не е ли? Аз съм го направил без искам. Най-вероятно заради Радо. Не е някакво лично преживяване? Или? Не. Лично преживяване, не. Опитвам се така да има, да направя някакъв като, да си раздела личните неща с записите и въобще с музиката. Но така с всеки запис, според мен, ние се опитваме да вдигнем летвата повече, да напишем нещо по-добре, да го запишем малко по-добре, да знаем вече, като си записал вече албуми. Аз имам и още 2-3 албума с скреч. Вече това, което си мисля като идея, като започна да пише нещо и резултата вече все по-малка разликата става. Защото в началото, като не си записвал, мислиш си нещо, че стане, обаче то стане нещо съвсем различно.
И сега вече границите се събрали и е много по-лесно. С много по-малко усилие стават нещата по-добре. Значи може да се каже, че това определено и така е редно, е най-зрелият албум на No More, Many More. Ами резултат на много работа и на много знания вече, и на рутина, и на всичко, което е нужно за един музикант, за да се развива и да върви нагоре. Вече много голяма част от нас се занимават само с музика и според мен има отражение и също и това. И същевременно обаче, понеже имаше чисто, как да кажа, социално-битови пречки, с нетърпение чакам тези неща да отшумят и да направим следващия по много по-спокоен начин и ще още по-близо до това, което, нали, искаме и гоним. Нали. Така че това е хубавото винаги да има накъде. Явно ще посрещнете 10-та си годишнина с нов, още по-добър албум. Да. Така възнамеряваме, да. Вече има написани работи за още един албум, а просто този път искам да седнем и да го обсъдим заедно, за да стигнем до резултата заедно. Не само аз или само той, или примерно тон режисьор в студиото е решил нещо да направи и аз нямам сили да се разправям повече, примерно, и да питам ти окей ли си това или ти. Казвам, става. Добре, пожелаваме ви го. В Земя на таланти бяхме с Методи Кръстев и Иван Гатев от No More, Many More. А ето и най-новата им песен от най-новия им трети поред албум Помогни ми. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В Земя на таланти. Без мислени.